Добро утро, прекрасни хора! Всеки човек в различни етапи от своя живот има нуждата, има потребността да положи едно силно, истинско, ново, различно начало в живота си. В този лайв ще ти кажа как точно да го направиш, така че то да бъде ефективно. Ще ти дам една много ценна практика, която аз лично съм изпробвала много пъти, така че да можеш истински да положиш една нова основа, едно истинско ново начало, точно какъвто е този момент от годината. Понякога това ново начало имаме потребност да го положим в началото, например, на една календарна година. Времето, в което искаме да си обещаем различни неща, времето, в което си поставяме нови цели, времето, в което си даваме обет, за да променим някакви неща в себе си или в живота си, които да ни отведат към едно по-добро място. Понякога това ново начало е свързано с края на един личен цикъл, когато имаме, например, рожден ден и започваме следващата нова рождена година. Понякога ни се иска да положим такова начало тогава, когато, да кажем, сме приключили някаква трудна за нас емоционална връзка с партньор, или тогава, когато сме оттеглили себе си от някакво работно място, което не е било чак толкова комфортно за самите нас. Всеки един човек в периодите на живота си има едни такива цикли, в които наистина усеща истинска потребност да приключи със старото и да положи едно истинско ново начало, мисля какъвто е и периода, в който се намираме в момента. На първо място, това, което е много важно да направи, за да може тази техника да бъде изключително ефективна за теб, това е да помислиш какво искаш да се случи истински в живота ти в този период, който ти си определил, за който поставиш това ново начало. Какви са онези неща, които би искал, в които би искал да видиш себе си? Какви са онези нови неща, в които би искал да осъзнаеш, че вече се намираш? Може би това са неща, свързани с нови прекрасни взаимоотношения, или с чудесна нова работа, или с това, например, да имаш бебе, или пък с това да започнеш да изграждаш едно различно отношение към самия себе си. Или може би да култивираш някакви качества в самия себе си, като търпение, или сила на волята, или последователност. Всеки човек има различни неща, към които се стреми. Всеки човек има здравейте, прекрасни хора, безкрайно ми е приятно отново да сме заедно. Всеки човек има различни потребности, различни стремления, различни неща, които го чувъркат или го чоплят. Може би за някои хора това ново начало е свързано с нови приключения, пътешествия по нови неизследвани земи. Може би за някои хора това е свързано с дом, който да бъде удобен според техните потребности, според техните нужди. Всеки човек има свои мечти. Но това, което е най-важно, да осъзнаеш какви са твоите истински желания, които би искал до края на годината да бъдат осъществени, или до края на този цикъл, който ти си поставил, да бъдат осъществени, да бъдат манифестирани в живота ти. Защото, знаеш ли, от дългогодишния ми опит все повече осъзнавам, че много хора не правят крачки в живота си, не поради някаква друга причина, а защото просто те нямат мечти, нямат цели, които си поставят, нямат желания за това какво точно искат да променят или пък да се случи в живота им. И когато един човек няма нещо, което да го води напред, нещо, което да бъде неговия двигател, който всеки ден, мъничко по мъничко, да го кара да прави планове, да прави мечти, да вижда себе си в някаква нова реалност и в нова среда, много по-добра от тази, която е била предходната, няма как, разбира се, да се случват някакви промени и неща в живота. Много е важно човек да има мечти. Да има мечти, които да положат основата на неговите цели.
Разбира се, не някакви цели, на които едва ли не до такава степен да посветим живота си, че нищо друго, освен тях, да няма значение. Аз съм човек, който много държи на баланса. Баланса между всички неща, така че доколкото е възможно, разбира се, да можем в баланс да живеем с всички неща, които са важни в живота ни. Не харесвам пък и другата крайност на едни хора, които си поставят някакви цели, готови са да ги преследват, потъпквайки собственото си достоинство, потъпквайки достоинството на хората близо до тях. Това не е нашата цел. Нашата цел и моето желание днес в този лайв е да те провокирам, да помислиш какво е онова, което искаш да преживееш, да бъдеш, да постигнеш, да преодолееш до края на тази година или този цикъл, който ти си поставил в твоя живот, който ти си обрисувал в мислите си. Много е важно да формулираш твоите желания и цели до 5. За да могат те да бъдат обозрими, за да могат те да бъдат вместими в твоите възприятия. Хора, които имат прекалено много цели, мечти и желания, те прекалено много се разфокусират и се разпиляват. Това е като да копаеш 20 кладенеца едновременно. Възможно е да напредваш, разбира се, но когато не си поне малко фокусиран върху нещото, което искаш да постигнеш, ще ти е малко по-трудно да насочваш потоци от енергия в тази посока, така че да дадеш истинска сила на твоето желание. Защото е много важно да сведеш желанията ти за тази година, направи ги много големи, но нека бъдат 5. Нека да ги сведеш до такива 5 желания, които да бъдат обозрими и може би всяко едно от тях да включва още някакви други компоненти, които също би ти се искал да осъществиш в живота си. Помисли кои са тези 5 важни неща, които искаш да имаш, бъдеш, преживееш или постигнеш през периода, който си поставил. След което вземи един химикал и вземи един много специален червен лист. Сега ще ти обясня защо трябва да е червен. Направи го със специална форма. Не е нужно да бъде някакъв голям лист в формат А4 или А3. Може да бъде един червен лист, който си оформил, например, във формата на сърце. Или да бъде съвсем мъничък с големината на визитка. Предостатъчно, за да събереш върху него 5 твои искрени желания, които много искаш да осъществиш. След малко ще ти кажа какво да направиш с него. Но защо трябва да е червен този лист? Спомни си преди няколко дни, тъй като аз и в момента се намирам все още в Централен Виетнам, преди няколко дни те водих в един много специален, в едно много специално пространство. Пространство, което е обитавало единствено император и неговото семейство. И цялото това пространство, ако си спомняш, беше създадено в червени цветове, в червени тонове. И това не е случайно. Сега ще ти обясня защо. Обаче си спомни и още нещо. Преди време, когато това всъщност беше миналата година, представяш ли си как звучи вече, когато те води в онзи храм с 1000 порти в Япония, в Киото, тогава си спомняш, че тези червени порти, които олицетворяваха сбъднатите желания на хората там, бяха също в червен цвят. И това не е случайно. Червеният цвят е силно застъпен в източната култура. Ако си забелязал, тези червени гривнички, които носят източните хора, също са обикновено в червен цвят. Не задължително, но много често червеният цвят присъства в тях. И защо е така? Защото червеният цвят е един от 3 основни цвята. Нещо повече. Може би не знаеш, може би никога не си чувал, но първият цвят, който виждат бебетата, е именно червеният цвят. Червеният цвят има най-дълга дължина на вълната. Той е най-силен като възприятие, той е най-въздействащ. Разбира се, когато боравим с елементите на цветотерапията, посока, една тема и една наука, от която аз много силно се интересувам, както вярвам си забелязал.
Когато боравим с цветотерапията, червеният цвят е много фин за работа. Но това е цвета на силата. Това е цвета на мощта. Това е цвета на могъществото. И това е цвета, който ще зареди твоите пет желания със силата, с енергията, те да бъдат осъществени. Особено тогава, когато полагаш ново начало на нещо, червеният цвят, цвета, който е най-силен, най-въздействащ, с най-дълга вълна в спектъра, който най-бързо се възприема, ще ти бъде най-много от полза. Цвета, на който всъщност ти ще напишеш твоите пет желания. Дори да не се виждат много добре, това няма никакво значение. Ти знаеш точно за какво става въпрос. Вземи един химикал, след като си помислил кои са твоите пет желания. Напиши ги на твоя лист. Обмисли много внимателно думичките, с които да оформиш твоите пет желания. Защото тези думички трябва да въздействат на самия теб. Защото е много важно тези думички така да бъдат да сътворяват изреченията в желанията, които ще напишеш, че те да въздействат на теб. Те да вдъхновяват теб. Когато свършиш това, което никак не е бърз процес, и аз не те съветвам да бързаш с написването на тези пет желания, направи го като един истински ритуал. Първо, оформи твоите пет желания на един друг лист. Оформи всяка думичка, за да си сигурен в начина, по който всяка думичка е точно на мястото си, така че тя да ти въздейства. Може също така да ползваш някои от утвържденията в медитациите, които съм създала, защото те са безкрайно добре обмислени, изчислени, така че да въздействат много, много, много дълбоко. Така, след което запиши твоите пет желания на червения лист във формата, която ти си избрал, но нека бъде червен. След което постави този червен лист с твоите пет желания до нощното ти шкафче или може да го слагаш до възглавницата на леглото. Всяка вечер, преди да заспиш, в продължение на 21 дни, прочитай непосредствено преди да заспиш или както бих ти препоръчала, непосредствено преди да влезеш в медитация, непосредствено преди да се потопиш в алфа частота на мозъчните вълни, в продължение на 21 дни, прочитай тези пет твои съкровени желания и мечти, които би искал да се случат в периода на годината или периода, който ти си задал, който е важен за теб. Може би това е твоята лична година. Това е нещо, което ти сам ще определиш. Когато ги прочиташ, чувствай как те вече са се случили в живота ти. Чувствай как те вече са се сбъднали в живота ти. Виж се как изглеждаш. Как разказваш на близките ти за твоите сбъднати желания. Как едно по едно тези желания изпълват и манифестират живота ти. Просто прочитай тези пет изречения непосредствено преди да заспиш и ги остави до възглавничката или на нощното ти шкафче и така 21 последователни дни. След което аз горещо бих ти препоръчала да използваш медитацията за изобилие. За да може тя още повече да те въведе в тази частота на вибрация на изобилието, която да подпомогне сбъдването на тези пет желания. И когато тези 21 дни изтекат, прибери този много, много важен лист. Прибери го някъде, така че да забравиш за него. Аз лично обичам да ги пъхам в някоя книга. Пъхни го в някоя книга или в някоя чекмедже или в някоя кутия, така че наистина да забравиш за него. Понякога, когато дадем този силен старт на нашите желания, особено този наш специфичен старт, който е направен в червен, когато 21 дни медитираме в енергията на изобилие, когато 21 дни непосредствено преди да заспим прочитаме своите желания и след тези 21 дни ние просто забравим за тях, защото много често, колкото повече напинеш някакви неща да се случват, по-скоро пречиш на тези неща да дойдат в живота ти, отколкото им помагаш. След 21 дни
Пъхни ги в някоя книга и забрави за тях. Дори повече не се сеща и за тях. Ето това е голямото вълшебство. В края на годината отвори този лист и съм уверена, че ще бъдеш изненадан. Колко много от тези 5 желания ще бъдат вече факт в твоя живот. Защо в периода преди да заспиш? Защо медитираме преди да заспим? Защо това е най-доброто време, което аз препоръчвам, както и най-доброто време веднага след събуждане? Защото вечер, когато заспиш, последните 5 минутки, онова, което занимава ума ти, е онази храна, която ти даваш на ума ти, която той да обработва през цялата нощ. Ти всъщност даваш на ума ти горивото, което да го подхранва през цялата нощ. Ти даваш на твоят ум храната, която да го храни през цялата нощ. И когато ти, непосредствено преди да заспиш, вместо да си мислиш о тези не много приятни неща, които са ти се случили през днешния ден, можеш просто да прочетеш твоите 5 съкровени желания от червения лист, който пък допълнително ще подхрани със своята честота на вълната, твоите купнежи, твоите желания, след което ще влезеш в медитацията за изобилие. И всичко това в продължение на 21 дни ще видиш как тези твои желания вече започват да търсят път, така че да пробият и да се появят и да се реализират в твой живот. И след тези 21 дни сложи твой лист на някакво специално място, но така че да не го виждаш повече, да не се сещаш за тях и забрави за него. Просто забрави за него. Спри да пречиш на Вселената с твоите непрекъснати желания, купнежи. Не, просто пусни твоите желания. Дай им силата. Дай им първоначалния тласък, първоначалната енергия. След което забрави за тях. За много хора това работи много повече. Защото всеки път, когато мисли за твоето желание, много повече мислейки за своето желание, ти всъщност по-скоро мисли за това, че то все още не е факт в живота ти и по този начин ти го отдалечаваш от себе си. Много е ценна тази техника. Точно сега е много подходящ момент за теб. И всеки път, когато искаш да положиш едно истински силно, едно истински феноменално, ефективно ново начало, тази практика ще направи чудо в живота ти. Използвай я. Аз лично съм се възползвала от нея много пъти и повярвай ми, невероятни неща постигам с точно такава практика. Така че помисли си, намери един червен лист, обмисли кои са твоите 5 много важни желания, обмисли си периода, в който искаш те да бъдат манифестирани и реализирани в живота ти, след което ги изпиши на червения лист. Непосредствено преди заспиване всяка вечер, прочитай си ги, заспивай с мисълта за тях, с хубавото чувство, след което, за да продължиш тази енергия на много-много високочастотните вибрации, продължавай с медитация 21 дни. После, когато свършат тези 21 дни, отбележи си кога си започнал, за да можеш точно 21 дни да следваш твоите желания, да ги подхранваш, да ги подхранваш с отново и отново всяка вечер с твоите купнежи, с твоите вибрации, с твоята настройка за тях и наистина положи един много-много стабилен фундамент за ново начало, точно такова начало, каквото купнеш, да промени из основи всичко това, което правиш до момента. Да, прекрасно е, когато знаеш точните неща в точния момент. И аз много вярвам, че тази практика, която ти дадох, която споделих с теб и разкрих пред теб, ще бъде при теб в точния момент, ще те открие в точния момент, точно когато наистина имаш нужда от нея, така че наистина да подпомогне живота ти да продължи да се променя към по-добро и към все по-добро. Сега, след всички тези прекрасни неща, които си казахме, не ми остава нищо друго, освен да ти пожелая да вземеш в сърцето си едно хубаво усещане.
Помисли си за много скъп и специален на сърцето ти човек. Почувствай го как се влива в сърцето ти. Почувствай тази много приятна медена енергия, която ще се влее в сърцето ти. Ето така, с усмивка и с това медено чувство, положи началото на новия ден, на новия цикъл, на новата година, която е пред теб и предстои. Нека да е вълшебен, магичен, дъгичен, цветен и истински меден този ден. До скоро, вълшебен ден!